Лекари заплашват да излязат от спешната помощ в Силистра. Причината – поредното агресивно отношение към медиците. След множество публикации в социалните мрежи в подкрепа на това поведение спрямо лекарите, те са готови да напуснат отделението. Звеното обаче е единственото, което преглежда пациенти, тъй като в областния център няма дежурен кабинет. Малко след полунощ в спешното отделение в Силистра влиза баща с 4-годишното си дете. Заради забавяне на дежурния лекар, родителят започва да се държи предизвикателно. Повикана е охрана и полиция. Прегледах го, нещо спешно в състоянието му нямаше, но стреса за това дете около тая полиция, охрана беше по-голямо отколкото оплакванията. Всичко е заснето и с мобилен телефон. Качено е в социалните мрежи и следват много коментари, насочени срещу лекарите. Това кара младите медици да поискат да прекратят своите дежурства в спешно отделение. Нагласата на обществото е, че въпреки тяхното отношение грубо, арогантно, обидно, лекарът е длъжен, защото е положил Хипократова клетва. Къде е написано, че един лекар е длъжен да бъде ароган, бит, обиждан и той въпреки това да изпълнява своите задължения. Оказва се, че спешното отделение е единственото място, където се преглеждат пациенти 24 часа в денонощието, понеже в Силистра няма дежурен кабинет. Не можем да си позволим да затвориме спешно отделение. Това значи да умират хора. И това трябва да го разбере обществеността. А в същото време аз нямам административни възможности и методи, с които да ги принудя да работят. Аз трябва да ги убедя да работят. Освен да се търси компромис и лекарите да останат на дежурства в спешното отделение, от болницата се търсят всички възможности да се създаде и дежурен кабинет, който да поеме част от пациентския поток.